Здравейте, аз съм Шарохекс, мен е Балмапа и както виждате днес ще играем един Running Parkour. По принцип това е Deathmatch, но виждате Running Parkour Map, this is not Deathmatch. Please change the settings to first step там pickups и да се забавляваме. Просто целта е май да изкачиме една сграда с някакви добавки там, трябва да скачаме. Да. Обикновен си паркур както трябва да е по принцип, а не както по принцип го правим с колела или с такива, а човека просто си тича. Оръжията са изключени, което значи, че не е Deathmatch. Единствено ми е чудно, като се качим горе, какво ще правим? Не знам. За какво ми е Heavy Armor, като то няма да се биеме? Май с юморци само имаме право да се биеме и... Да, някой от началото може просто да ни свърли. Дори в момента май сме на сградата FIB или не. Не е това сградата, тя е... Вау, той са го простреляли. Това Ники Неймар, да. Вау, клоун. И така да видим 10 минути имаме, за да се изкачиме на толкова го настроихме, да видим, или по-скоро май трябва да слеземе. Сега ще разбереме. О, не! Скачва се. Трябва да изкачваме, добре. Дай, тичай. Скачай. Скок! Така, за сега съм на първата позиция, Ники Неймар е плътно зад мен. Моят герой започва вече да се изморява. Блок! Не ми скача, бе. Скачай. Аз съм пръв! Така, сега трябва много да внимаваме да не се изхвърли от някъде. Тук наляво. What the fuck? Качи ми се на главата. Не! Това е от уния гадните. Добре, героят ми не иска да се качи. Качи се вече. Давай! Бръщи се, бе. Скачайте. Не иска да скача. Защо не иска да скача? Ето, качи се най-накрая. Не! Изхвърлих се. Добре. Много ми е чудно, както казах, как ще се зачита кой е победил. Не знам, айде играй. Добре, някой е плътно зад мен, тук трябва да внимавам сега отново да не се изхвърля. Добре, на косъм бяга се изхвърля. Защо не се е хвана от първия път? Сега ще паднеш. Не, няма да падна. Добре, катериме се, това е много гадно. Такива ги много мразя, по принцип фелвам. Не, на ръбчето съм. Добре, изкачих се. Сега да видим на къде. На тук. Не знам, внимавай да не паднеш, защото тук няма чекпоинтове и започваш откъдето паднеш. Мали, това наистина е така. Трябва Айде, някого се самоубиха. Адски много трябва да внимавам. Ама адски много. О, не. Човек, ти лут ли си, бе? Скачай. Не, хванах се. О, не мога да повярвам. Тук сега внимавай. Не мога да повярвам. Добре, тук внимавай. Внимавам. Добре, ръцете вече ми се изпотиха, често ти кажа, джойстика ще потъне в пот до края на клипа. Момент само да си избърша малко, че адски трудно си игра с потни ръце. Така. Ще да паднеш за малко. Тук сега много внимавай, човек. В смисъл, не бързай. Хванах се! Ужас. Господи, как се хващам, някакви невероятни джъмпове правя днес. Просто... Чакай, по-бавно. Опитам се да е герой, просто си бърза той. Не мога да разбера на коя позиция съм, защото... То няма... Няма радар или там, каквото се нарича да бори. Добре, тук сега е само нагоре, това е лесно. Вау, тук обаче има, виж, не. Май аз съм на първа позиция, като гледам никой няма много. Не знам, тук сега внимавай да не паднеш. Вау, дали трябва да ходим в мейсбенка? Не, би трябвало да не ходим там. И така, дами господа, мисля, че аз съм първия, който се изкачи. Да. Бем хиксове. Сега какво трябва да правя с тия бем? Да видиме. Изобщо ще ни бъдат ли нужни? Вземи този парашут. Чакай. Така. Добре, аз имам парашут явно. А сега какво трябва да правим? Чакай, по-бавно, човек. Ако паднеш пак от начало, в смисъл най-отдолу. Не! Да, на мен ако искаш. Заповядай, с чест ти давам. Добре, ако не сме с Бем Хикс, няма ли да успеем? По някакъв начин. Пише, че и аз слезни. Пробвай се, слезни от колелото. Човек, това са забавени движения, аз си казвам. Да, знам. Внимава обаче. Не, тук трябва да слезем чак ето на онази там сграда. И ако не сме с Бем Хикс, ще умрем. По-скоро, ако сме с Бем Хикс, ще умрем. Имаме парашут все пак, не забрави. Ще мога ли да го отворя толкова бързо? Чакай, това там долу това отдолу почнахме, само да ти кажа. На къде трябва да се ходи? Не знам, мисля, че го минахме. Това мисля, че беше кратна мапа.
Не знам да се хвърлям. Както искаш. Дай, хвърли се. Бутни го, убий го, поне да вземе един кил да спечелиме. Давай, бутни го просто. Не бе, ти крив ли си? Човека Този- се хвърли. И аз ще оживея ли да видим. Ми ще Не. С парашуте. Да Ама... скачаме. Ама се... Не, никой не мара да умря. Добре, дай, хвърли се. Алелуя! Чакай, не го пускай! Давай надолу. Давай, следи го. Трябва да го убием, за да вземе един кил. Чакай, не натам, не натам. Къде отиде, бе, човек? Не знам. Е тук някъде. Трябва да го убиеме. Едно в едно. Давай, завивай. Господи, ще удариш. Не успя. Добре, той умря. Как умря той? Не знам, ама сега какво трябва да направим? Не знам, мисля, че успяхме да го минеме. Да. Еми аз... Омага. Ужас. Какво беше това призмяна? И аз се разпълни. Как да се разпална, бе, човек? Това не ти е състезание за да се разпална. Така ли? Да, не имам предвид. То като умреш, ние в момента никой не е взел нито един кил. По тази логика никой И няма този да... смисъл, това е паркур, би трябвало... Паркур детматч, все пак. Да, това е много тъпо, защото от Rockstar не са се съобразили да добавят един паркур. Със сигурност на GTA, който ще бъде на компютъра, ще има такъв мод ще има просто. ли? Той да няма, хората ще измислят такъв мод някакъв. Все пак това е на компютър, там възможностите са много по-големи. И така. Тук обаче аз не виждам нещо друго, което може да се направи. Като цяло ние направихме паркура, по-скоро аз го направих до края. Само веднъж паднах, но затова са изключени оръжията, за да не можеш да се биеш. Добре, сега аз ако знам изобщо къде са... Не, на това отгоре са. Не, я се качи на магистралата. Те в момента се лошото, че и трафика е изключен. То по принцип на Deathmatch може ли да бъде включен трафика? Мисля, че можеше, не знам. Може. Ние също така, преди да започнем този клип, имахме малки проблеми. Не знам защо, но всичките неща, които ни бяха букмаркнати, бяха изчезнали. Добре, сега какво трябва да направим, човек? Нищо. Да. Ние го минахме, но... Извадки тъпове. Защо? Защо? Сега какво правим? Трябва да изчакаме просто да свърши. Ти не трябваше май да скачаш оттам. Няколко човека умряха. Я виж статистиката. Добре, пак ще си скачим, обаче то няма да има време. А то първо няма как да се качи, само да ти кажа. Защото то те спамва на сграда, нали? Да, я опитай се да се респаунеш. Как? Задръж просто триъгълник. Не става. А телефон извади. Така, я виж job list. Тук сега ще ни даде да излеземе, да. Нещо друго имаш ли право? Я се самоубий, човек. Това е единствения начин. И като се самоубиеш, ако мога... качи се на магистралата. Правим безнадежни опити за самоубийство. Да видим обаче дали ще успеем. Ако се хвърлиш 3-4 пъти или как аз както ги правя като професионалисти, от първи път ще умреш. Преди видя. От първия път, като най-големия професионалист умрях. Добре, давай сега. То няма да умра от така височина, мисля, че. На това там, ако можеш да се качиш На само. червеното. Опитай се на червеното. Имах една друга идея, но се опитай на червеното. Ще бъде готино, ако направят нещо като... В момент това аз не знам как се нарича. Да се катериш по сградите. Сещаш ли се? Нали има такова... Паркур. Спорт ли? Не паркур. Такова. С въжета. Да. Какво ще му е якото на това? Ама не да се катериш по сгради просто. Ти не си го гледал това нещо. Това не е състезание, просто да си изкачиш на определена сграда без нищо, е така просто. Не знам как се води това. Но е адски рисково. Не. Добре, почти умря. Още 3 такива опита и умираш. Да, то... Само, че то времето вече ще е свършило. И като цяло, може би ние сме единствените, които го минахме. Не знам. Не, то виж, че някой... И този другия човек, дето... Нали като се качвахме горе, дойде още един човек. Да, и той го мина. Какво пише? Finish with kill at least 2.0. Вау. Чакай, ние като не може да убиеме никой. Момент само. Сега трябваше да кажа нещо, обаче си забрах мисълта.
Трябва да се самоубием, за да отидем горе, така мисля. Според мен, знаеш как е трябвало да го направят? Да имаш право само на един живот. И който умре, чао. И ние като сме... Не, ама така пък... Това ще стане... Това значи с едно Last Man Standing. Да, ама по тази лойка някой може да те убие от бой и, и готово. Или той просто да седи афака и да спечели. Не знам, но просто липсата на модове сега си личи просто много, когато няма паркур мод, например, и виждате. Няма как някой да спечели. Добре, Тук дали ще умра, ако падна? не знам. По-нагоре... Я качи се по стълбите, има стълби, има стълби. Къде? Е натам. Не бе, ти ги мина. А за какво светнахте в червено, сега се показах всички. Сега трябва да се убием. Самоубий се, давай. Не, ти няма да успееш. Надолу с главата. Не. Това беше най-бруталният фейл, може би. Как ще паднеш на врата и той ще ти влезе в гърба и няма да умреш? И това игра се пак. Човек, ти направо проби асфалта с тази глава, бе. Или там каквото е, тротуара ли. Добре, след 2 секунди свършваме да видиме. Фърс. Ние сме първи! Аз какво ти казах? Аз Защо пак първи? Нямам си никаква представа. Но... Добре... Еми то аз... Е така може да си го играя цял ден и си седа афака, ама защо ние сме първи? Това не мога да разбера. Защото нито един път не умряхме ли, за какво? Може би да. Ние сме единствените, които не са умрели. Които не сме умрели. Не са умрели, казвам. А да, ето, всичките са умрели по веднъж. Умряли са по веднъж. Ние сме единствените, които сме 0-0. А ние се опитвахме да се самоубием. Ужас. И щяхме да бъдем на второ място. Това е всичко този паркур. Надявам се да ви е харесал доколкото може. Ако е така, моля харесате го, следите по един коментар, с абонирайте за нашия канал. Борей чак с нас и ми следващия клип. Чао!